Вълната от възмущение след убийството на 18-годишния Тодор се разраства. Тази вечер протести имаше не само във Враца, но и в София. Във Враца хората поискаха справедлива присъда за двамата мъже, които са пребили Тодор до смърт. Пред съдебната палата в София граждани дойдоха, за да покажат, че не са съгласни агресията да побеждава живота. Със свещи и цветя паметта на Тодор почетоха и със студенти на брат му. Младежите поискаха ефективно правораздаване и съдебна реформа, която да е в полза на хората. 18 години! Живота тъкмо му започваше! Толкова амбиции, толкова мечти! Отиши по дяволите! 21 век! Описан в една нелепа смърт! В България ни управляват насилници, менталитет им е на насилници, затова с тези биячи по улиците, те са най-същата кръвна група и затова никой няма да вземе истински сериозни мерки срещу насилниците в тая държава. Имам дъщеря на 14 години и не бих искала тя да е заплашена по този начин. За мен трябва да има доживотна присъда. Има национална служба охрана, която пази властта. Кога ще има национална служба охрана за хората? Стига оправдания, стига прехвърляне на топката. Това нещо трябва да спре днес и тук. А прокуратурата смени обвиненията срещу биячите на Тодор. Главният прокурор прати 20 обвинители на инспекция във Враца и няколко часа по-късно непредумишленото убийство стана умишлено по хулигански подбуди. Наказанието за това е между 15 години и доживотен затвор. А какво възмездие искат близките? За първи път пред нова говорят родителите на Тодор. Какво е за една майка да чуе такова? А какво е за един баща да затвори на детето си очите, кажете ми? Какво е за един баща да влезне и да затвори на детето си очите пълни с кръв и да го гледа жално? За Емил и Цецка утеха няма. Казват, че болката няма да отмине. Ще се научат да живеят с нея. Ние със всеко отваряне на вратата си мислиме все още, че той ще влезне. Със всеко отваряне на вратата си мислим, че нашето дете идва. Три дни по черните родители чакат да погребат детето си. Обещавам пред моето дете, което го няма вече, ще се борим до край. Ще се боря до край, па, за да има правосъдие. А днес биячите на Тодор се здобиха с нови обвинения. Умишлено убийство по хулигански подбуди. Механизма на причиняване на този резултат е нанасене на множество удари по тялото и главата на починалото момче. До новото обвинение се стигна след като Враца въстана. Градът се разгневи, защото вчера обвиненията бяха за причиняване на смърт по непредпазливост. Аз лично и като прокурор, и като гражданин не просто разбирам протестиращите хора, но изподелям тяхната реакция. А местният окръжен прокурор се оплака, че общественото мнение оказва натиск на разследването. Пред местни медии Десислав Начков коментира, че когато общественото мнение влезе в съдебна зала, законът излиза. А родителите на Тодор искат само справедливост. Моето дете е да бъде последното убито дете. Това искаме. И за това ще се борим до последно. Приятелката му пък и днес се върна към страшните минути на инцидента от преди два дни.